Включвам се в компанията на това прекрасно бебе, за да благодаря на целия екип на Медицински център Афродита за спокойната бременност, която имах, благодарение на генетичния пренатален тест Vision. Това е генетично изследване, което още от в много ранен срок на бременността, още от 10-та седмица, открива генетични заболявания при плода. Става въпрос за синдром на Даун, Едвардс, Патал, това са най-често срещаните, като в рамките на една седмица пристига един конкретен резултат с достоверност над 99%, съответно негатив или позитив, който разсейва абсолютно всякакви съмнения дали бебенцето ще е генетично здраво. Така че ако искате, може да се обърнете към екипа на Медицински център Афродита, да се свържете с тях за повече информация и да си осигурите едни много спокойни и прекрасни 9 месеца.